Здравейте, приятели! Аз съм Давид Диков и добре дошли отново в канала. Днес, като ви казах, сте разбрали от заглавието, ще направим втора част, само че с разтягане от като май предния епизод беше. Нека да ви покажа колко гледания събра миналия епизод. Значи хора, този видеоклип е събрал 63 гледания, което са почти 100 гледания. Съветвам да се абонирате и да лайквате. Нека този епизод, който ви показах току-що, да събере 100 гледания и той да събере 100 гледания. И ако направи 5 лайка като предния път, този даже който ви показах имаше 6 лайка, ще направя третата част, само че с нещо друго. Ще го измисля. Сега не мога. Сега не знам. Така, хора, първото упражнение лягате, скорпион се казва, и натам, насам и натам. Ето. Така. Следващото упражнение. Ето така. Това го показах и в миналия епизод, който ето тук. Че това може да се загряване и разтягане това упражнение. Ги видяхте в миналия епизод. Ако сте го гледали, ако не сте, ви препоръчвам да го гледате, защото се получи много яко. Ето това. Това, както казах в миналия епизод, може да е за разтягане и за загряване. Следващото упражнение ето така. Подобно. Тази ръка я слагате. Лягате. Ето така може с главата, но аз ето така правя. Назад. И после с другата ръка. Следващото упражнение. Значи хора, следващото упражнение е ще покажа тези, които са стандартни. Ето така и се опитвате да пинете пръстите си на крака. С другия крак. И сега с двата крака. И пружинирате. Така, следващото упражнение. Лягате. Ето така. Този крак го изпъвате. Слагате го тук. Така, хора, следващото упражнение ето така. Надясно. Изпъвате други противоположния крак. И сега наляво. Хора, ако ви е харесал този епизод, абонирайте се и лайквайте. Както казах, 100 гледания и 6 лайка и ще има трета част, която ще е с разтягане, само че другата половина. Чао от мене!